Каква е всъщност идеята и философията на изложбата Фрагменти? Идеята на изложбата ни хрумна спонтанно една вечер с колегите и започнахме да мислим какво можем да направим, нещо по-нестандартно, като идеята беше да събереме поколенията сливенски художници, тези, които вече са известни и тези, които вече са завършили, младите, някои, които живеят в Сливен, други в София или други градове на България. Мислихме и решихме, че най-удачната тема е Сливен. Отделно имаше и обявен конкурс от общината за финансиране от фонд култура и успяхме да се включим за щастие в срока, който те бяха оказали. И да разбирам, че тук виждаме фрагменти от Сливен. Фрагменти от Сливен виждаме тук във всяка една творба, всеки един аспект, поглед индивидуален от участниците, различни техники, но три основни формата, които обединяват изложбата и я правят така да изглежда като един пъзел. 50 на 50, 50 на 100 и 100 на 100 см, които образуват цялата композиция, нещо като фриз, нещо като една дълга изложба, най-дългата изложба, както се шегувахме докато я редихме. И така може да видите най-различни погледи към града, архитектурните обекти, природни, а също така хора, личности. Тук виждаме емблематична за Сливен сграда, на която бихме пожелали по-добро бъдеще. Точно това е моята цел. Това е картината, която нарисувах, колаж и рисувана техника, с цел да привлека евентуално още един път вниманието и диалога към тази сграда, тъй като тя е емблематична, много ценен архитектурен обект и е твърде жалко да я оставим на времето да изчезне. И за това беше моята идея, свързана с тази сграда. Казва се Популярната банка на Сливен, а също така и градина призрачна градина, защото всъщност това е един вид, тя като един призрак стои на разрухата на времето. Трябва да продължим с друга твоя творба. Ето я в ляво от мен. Какво е Сливен без циганите? Те са една част от лицето на Сливен. Никой не може да го отрече. Една част, която би било добре да се подходи към нея с нужното внимание и правилно отношение. Тази циганка я бях засякла пред болницата в Сливен. Стори ми се доста интересен образ и реших да я нарисувам. Тя знае ли, че е нарисувана? Тя не знае. Тя ми позволи да я снимам. Аз се питах. Но не знае, че сега е тук. Няколко пъти съм ме засичала в центъра и си мисля какво ли ще бъде да се види. Напълно неочаквано. Но не знае, че е нарисувана и че вече е част от изложба. Знае, че картината има много хубаво заглавие. Тя се казва Сливенска перла. Тук зад гърба ти виждаме портрет на друга, бих казала, вече емблематична фигура за Сливен, Атанас Славов. Тя е на фотографа Костас Анастасио, който също поканихме, макар и малко по-късно, да участва в проекта и той светкавично се включи с няколко много добри попадения, като тази и примерно болницата, която беше с този кран с години, стоеше този паметник, също култов кадър. Тук виждаме и известната сливенска въжена линия, лифта. Да, това казва се 13, тази картина и е на Анжела Терзиева. Защо 13? Защото това е 13-ти стълб. Но и така, една закачка от нейна страна. Нарисувала е майка си като една почет към нея, което е... Това всъщност е творбата на Александър Дойчинов. Да. И с различни пак емблематични за Сливен архитектурни и природни обекти на заден план, да не забравяме Кутелка. Той е така общо взето е обхванал всички формати, които ние бяхме задали като основни за тази изложба. Тук виждаме всъщност и портрети на Хаджи Димитър и на кого още, на Панайот Хитов. Тези графични портрети всъщност са така общи образи, събирателни образи на войводите в Сливен, с които също е известен града ни, на Петър Кайраков.
Войводи е нарисувал и Веселин Дамянов Вес. Той вече пък конкретно е нарисувал Панайот Хитов и Хаджи Димитър, както и Белия театър, така известния. Драматичният театър Стефан Киров. Театър. Имаме в изложбата си включени някои по-декоративни картини, като тази на Адриан Аврамов, която представя елемент от кръста. Имаме и включени елементи с стъкло, които са на Даниел Иванов. Той е нарисувал той е изобразил всъщност халката по един доста интересен начин. Имаме картини от Атанас Парушев, Красимир Карабаджаков, Тодор Терзиев, Елена Терзиева и още много други. Общо 22 на брой. Да, общо 22 и също така ще имаме и 2 видео-арт творби на Красимир Добрев. Така, уважаеми зрители, изглеждаше днешното издание на Акценти на 28 октомври. Ви казвам довиждане и бъдете здрави!